И стигаме до Nasdaq одобрява Bitcoin Miners ETF. KPMG, една от четирите най-големи аудитиращи и такива, как казаха, счетоводни компании в света, добавя биткоин към техните спестявания. Но SECA, Security Exchange Commission в щатите, регулаторите казват, биткоин спот ETF е твърде опасен. Хората купуват биткоин е твърде опасен. Вид, нормални ли сте, е някакъв ужас. Пълна корупция. Това е пълна корупция, разбирате ли? Пълна корупция. Това не е случайно. Аз ви казвам, моето мнение е следното. Сега ще ви кажа една конспирационна теория, която се е моята. Слушайте ли, биткоин е бъдещето. Биткоин е бъдещето. И тъй като биткоин е бъдещето, те искат да купят колкото могат повече. Как го правят? Като придържат цената колкото се може по-ниска, колкото се може по-дълго. Като използват най-различни тактики. Преди малко, нали, минахме точно и през това. Wow, they really trying everything this year. BBC, кой окей, Северна Корея, използват пари от краднати криптовалути, за да си пускат техните ракетни програми. Защо го постат това според вас? Защо? Естествено да всяват смути, страхи, не знам с какво е така нататък. Пълна корупция. Просто се опитват да задържат цената на биткоин колкото се може по-ниска, за колкото се може по-дълго време, за да могат да купят колкото се може повече. И после всички хора да кажат, те биткоина никога няма го позволят да се вдигне, да стане световната валута, те да не са луди. Брат, брат, откъде знаеш, че в момента не изкупуват 90% от биткоините? Откъде знаеш? Ми, щото е така, що те щяха да го кажат? Щяха ли да го кажат, чкундур? Никога няма го кажат. Не са бавно развиващи. Естествено, че действат зад колисо, изкупят всички биткоини после за теб туалетната хартия.